Така, пуснал съм записа, записваме си микрофона и да отворим PowerPoint и да видим какво ни казва. Тук съм бъркал малко датата. Добре. Днес ще си говорим за входящи събития и проверки. Като това е аджендата, имаме малък преговор, в който искам да се включвате и вие да ми отговаряте. Новото знание, if-else и събития от клавиатурата и мишката. Ще започнем по нова игричка. Аз вече съм пренесъл няколко неща, обаче чиста игра. В смисъл няма писана логика по нея, нито пък съм добавил картинки. Така че ще изградим всичко от нулата заедно. И вече съм ви измислил домашното, но зависи докъде стигнем днес. Както виждате, обикновено аз не си разделям, например, днес ще учим от тук до тук. Аз просто казвам каква ще е следващата тема и започваме да си говорим по нея. Пък колкото време ни отнеме в крайна сметка. Така, започваме с бързия преговор, като бърз, колкото ми помогнете вие. Какво значи ustrict, как работи това нещо и с какво ни помага? Спиране да правим глупости. Добре, точно така, браво. ustrict ни спира да правим глупости, на които JavaScript е способен, ползват се в практиката. За момента ние сме ги изключили, за да можем да се учим по-добре. Така, каква беше базовата конструкция на Phaser? Кое включваше задължително? Чух, че някой... те сме се разместили. Здравей, Златимир. Моля те, отбележи се в дневника, че присъстваш, който може да намериш на начало на присъствие. Здравейте, господин. Сега ще повикаме и Кристиан. Добре. Тук малко са ми се разместили нещата. Преди да ви кача презентацията, ще ги оправя. За сега малко така ще скролваме. Как създаваше игра? Какво пишем? Const game равно на... New Phaser Game. Добре. Като какво трябваше да подадем на New Phaser Game? Колко ще е широка играта? Колко ще е висока? След това имаше едно задължително Phaser Auto. След това двойни кавички, отваряща и затваряща. И след това имаше едно особено нещо. Какво беше то? Preload, create. И update. Точно така. Preload за какво служеше? Зарежда нещата. Добре. Някой друг сега ми отговори за какво беше create. Ехо. Create за какво беше? То го пише на слайда, просто някой си включи микрофона и да каже. Създаваме нещата, създаваме елементите. Да, добавяме картинки, добавяме си анимациите. Добре. Къде ви казах, че ще си търсим грешките? Конзолата в F12. Да, точно така. И на кой друг таб? Проверяваме дали сме си заредили правилно картинките. Така ще ти задам въпрос. На Network. Да, точно така. Кои бяха двата начина за комуникация с браузъра? Единият беше чрез конзолата и той беше console.log, а другият?
Alert. Alert, когато ни излизаше прозорчето ей тук горе. Добре. Както казах, слайдовете ще ги оправя, просто не знам защо така са се разместили. Зареждахме изображения, казахме в прилоуда. Как точно ги зареждахме? Game.load image. Image, точно така. Като му подавахме ключа в нашата игра и след това от кой файл да зареди. Визуализираме изображението, иначе казано добавяме изображението в Create чрез... Как го добавяхме по-точно? Близо си. Game.add, обаче не беше image. Image или Sprite. Да, точно така. Sprite беше. Като основната разлика, припомня, между Image и Sprite беше, че Image е статична картинка, която не можем да променяме, докато Sprite-ът може да бъде анимиран, можем да го преместваме, можем да правим повече неща, за които ще си говорим, нали, по-нататък, обаче запомнете, че Sprite-а може да се правят много повече неща с него. Обикновено ние ще използваме спрайтове. Основните характеристики, припомням, бяха позиционна точка, като позиционната точка започваше от 0,0 до 1,1 и точно центъра на картинката беше 0,5. 0,5. И където кажем на картинката, ако кажем на картинката да застане на 200-200, нейната позиционна точка ще застане на 200-200, а всичко останало ще се рисува от нея. Добре, широчина и височина. Помните, това и това. Скалирането беше с какъв фактор увеличаваме или смаляваме картинката, като нека припомним например, ако кажа например герой .scale .set to 0.5, това какво ще да направи? Ще го смали 2 пъти. Например, ако картинката е 300 на 100, Е 150 на 50. 150 на 50. Окей. Така. Спрайтшит изображение, каква беше единствената разлика при зареждането му? Game.load. Доколкото разбрах от презентацията, че после трябва да делиш и шита един вид. Има и Да, точно така. game.lo.sprite. Да, точка SpriteSheet. Отново ключа, с който ще зареждаме картинката, откъде да я заредим. И следващите две числа бяха размерите на един кадър съответно по ширина и по височина. Като това, което обясних, че ако имаме един SpriteSheet с колко? 4, защото най-лесно се правят. Е така. Ако имаме 4 фрейма в един SpriteSheet и той е дълъг 100, добре, да бъдат 8, защото така няма да е интересно, и е висок 80, казваме нали, game, load, SpriteSheet, нали, това го оставете, просто го съкратих, казваме ключа, с който ще я заредим, казваме откъде да го заредим и тук беше размера по X на един кадър, а тук беше размера по Y на един кадър. В случая тук какво трябва да напиша? 100 делено на 4. Добре, окей, запомнили сте. Най-спокойно можех да напиша тук 24, но ви казах, че това е лоша практика.
и най-добре да си го напишем така. А тук трябваше да напиша по аналогия. 80 делено на 2. Окей, браво. И тук ще получим 25 на 40. Това може да е някакво ходещо геройче, например. Защото е по-високо, отколкото дълго. Добре. Добавяхме анимация. Как по-точно? Ако имаме, например, заредил съм спрайта и съм казал, най-отгоре съм казал var герой. Това е в preload. Опа. Preload. Приемаме, че съм го заредил вече. В create съм казал герой е равно на game.add.sprite. Казал съм му ключа и на кои X и на кои Y да го сложа. И какво ще видя на екрана от този спрайт? Само първата картинка от спрайчиите. Да, окей, браво. За да го направя анимирано, какво трябваше да кажа? Беше на герой. Точка. Animations. Animation или animations? Animation. Animations. Добре, браво. S. Точка. И какво беше тук? Add. Add, защото добавяме нова. Окей. Аз ще отворя скобата е тук на долния ред, за да ми е по-лесно да пишем. Какво трябваше да напишем първо? Първото беше, припомням, името на анимацията. Ние миналия път пишехме празни кавички, нали така? За да е стандартната анимация. След това какво беше? Квадратни скоби. Добре, квадратни скоби, обаче аз обясних в тези квадратни скоби какво стоеше. Колко кадъра използваме, мисля, че? Да уточни малко какво имаш предвид. Не колко, ами... Добре, ще ти помогна ето така. Да речем... Ето така ще ти помогна. Какво изброявахме ето тук? Ами... Не знам, мисля, че беше колко кадъра. Позицията на кадъра. Точно така. Тук изброяваме кои кадри, а не колко. Аз затова ти казах да си помислиш хубаво. Изброяваме кои кадри ще използваме, като нещото, което ви казах да запомните, е, че започваме да броим от 0. И, например, ако искам да използвам кадрите от първия ред, в тези скоби какво трябва да напиша? Искам анимацията ми да се състои от кадрите на първия ред. Днес ще го упражним това, искам просто да ви го припомня хубаво. Опа. Добре, все пак. Имахме герой. От 0 до 3. Какво? Изображението от 0 до 3. Да, точно така. Трябваше да напиша тук 0, 1, 2, 3. Точно така. Продължаваме нататък. Тук стоеше тук стоят кадрите за една секунда. И последното, което аз написах true последния път, то какво оказва?
Дали да бъда луп? Точно така. Дали да се повтаря. Добре, и ако напиша само това, какво се случваше? Нищо. Точно така. И защо беше това? Точка play. Да, това е, нали, как да го оправим. Въпросът е, че анимацията не започва, докато ние кажем точка play. Като ако имаме различни по име анимации, можем тук да кажем коя анимация точно да почне. Обаче ние предишния път не написахме нищо и то започва стандартната анимация. Добре. Променливи. Някой да ми припомни защо изобщо правихме променливи. Правехме ги, за да можем да променяме свойствата на вече добавени обекти. Например, ако кажа game.add.sprite и тук изброя нещо и след това реша, че искам на този спрайт да му променя anchor point. Как да го направя това? Game.anchor. Game.anchor прави съвсем друго нещо и не сме говорили за него. Трябва да сложим променлива преди game.app.sprite и отдолу да напишем името на променливата. Не се сеща. Anchor. Anchor set. Не се сещам точно как беше. Точно така е. Добре. И тук си изброяваме. Нещо тук е пропуснато. Можеш ли да ми кажеш какво е? Не е добавено преди game.app.sprite името на променливата. Ето така ли? Името на променливата, space равно, space и... Да, окей. Добре, браво. Харесва ми, че се включвате. Наистина браво. За това ни служиха променливите, защото след като веднъж сме добавили дадена картинка, ние няма как да се обърнем към нея, освен ако вече не е сложена в променлива. Говорихме си за това, че променливата да може да се обърнем към нея и да й кажем абсолютно всичко. Примера с монстъра. Можехме да накараме монстъра да се движи надясно и надолу, като съответно чрез monster.x плюс равно на нещо си и monster.y плюс равно на нещо си, като ви казах, че тук и тук, както плюс могат да стоят и минус. Съответно ще накара с плюс ще накараме човечето да се движи надясно, с минус наляво и при Y с плюс на къде ще да го накараме да се движи? Надолу. Точно така. И с минус нагоре. Окей, браво. Забравих, че не съм на фулскрин. Апдейт. Какво пишехме в апдейта? С една дума. Не е с една, добре. Както ми го обясните така. Да изпълнява действието за всеки кадър. Окей, браво. С една дума пишем логиката на играта. В апдейта се случват много яки неща и ние от сега нататък предимно ще изпишем кода в апдейта, но винаги ще се връщаме и към прилода и create. Добре, нататък. Тук сме с преговора. Много се радвам, че някои от вас се включиха. Тези, които мълчаха, все пак не се срамувайте, дори да объркате. Тук сме за да се учим и винаги, освен съвет за тук, съвет като цяло,
Няма тъп въпрос. Задайте го смело и като най-лош вариант се сещам да ви насочат на къде да четете, ако не ви отговорят директно. Така че не се притесняйте, питайте. Както имаше една поговорка с питане до... Не мога да се сетя, до някъде се стига, нали? Беше далече. Както и да е. Последно време за въпроси. Също не последно време, просто отделям малко време за въпроси и преди да продължим нататък. Освен организационни, може да питате и по материала, по преговора, нещо ако не е ясно. Днес ще упражним доста от нещата, които току-що изговорихме на преговора, така че освен през устата ви, ще мине и през ръцете ви. Като домашното зависи до къде стигнем, може и да ви го дам, може и да не ви го дам. Така че, въпроси. Всех да питам един въпрос, който май сега ще го взимаме. Един вид, не знам защо, обаче от сега ми е любопитно, дали ще правим действия, нали, ще правим действия с клавишите там, като цъкаме. Да, ще го правим. Ако не е днес, ще е другата седмица. И ми стана любопитно как ще активираме, примерно, анимация за ходене с определен клавиш. Доста интересен въпрос. Ще го направим и ще ви покажа как се прави, но няма да ви покажа директно отговора. Така става ли? Да. Ще ви насоча на къде да мислите. Точно това, което се опитвам да правя като цяло. Общо взето, моят метод на преподаване, също аз не съм учител, казах ви още когато срещнахме за първи път, аз не съм учител, нито пък уча за учител, но школата в Монтана ми е при сърце, защото дълго време исках да направя такава школа и в крайна сметка Телерик дойде като златна възможност, за което съм изключително благодарен. И моят метод на преподаване е да ви покажа hardway, как по хамалския начин, както опитвам да казвам, да ви е трудно в началото, за да видите, че всъщност нещата, които приемаме на готово, някой е трябвало да мине през цялата тая мъка да го напише и в крайна сметка за да се възползваме ние от него. Именно затова ви показвам първо по-трудния начин, след това ще ви покажа по-лесния начин и може би всъщност като приключим тази тема, мисля следващата да ви покажа всички неща, които биха ви направили живота като гейм девелопери 300 пъти по-лесен, специално в школата. Така че, нека продължаваме нататък. Ако няма повече въпроси, продължаваме, за да имаме време да стигнем до края на презентацията. Давайте, имате финално време за въпроси, преди да продължа нататък. Добре, не чувам въпроси, така че продължаваме нататък. Новото знание. Нещото, с което може би ще ви оплаша. Оператор за разклоняване на изчислителния процес. Някой чувал ли е тази гадория и гади ли му се като го чуе? Не особено. Добре, нормално е да не сте го чували, всъщност не искам и да ви натоварвам с това нещо. Изобщо не трябва да го помните, всъщност не го помнете. Но всъщност исках да ви покажа, че често пъти ще се сблъсквате с неща, които звучат сложни, а всъщност не са. Ще срещате думи, които са много дълги и латински и гръцки, обаче всъщност задълбавайки малко повече, ще си кажете, това просто фенси име за еди какво си. Така че и оператор за разклоняване на изчислителния процес всъщност е една фенси думичка за if-else. Нали, не знам, мисля, че си говорихме как сте с английски, обаче все пак ще го преведа за всеки случай. If-else е ако то свърши еди какво си или еди какво си.
нещо, което искам сега да направите, е да спрете да мислите за малко в код и да мислите за малко в чисто всекидневен план. Кажете ми някое изречение, което следва тази конструкция. Ако, то, еди какво си. Ако заваля, ще си взема чадър. Точно така, това е класическия пример. Добре, ами ако не си написал домашното, напиши си го. Да, в този патърн могат да се включат изключително много неща, които просто правят аналогия с код. Нещото, което днес ще ви повторя доста пъти, кажете си го преди да го напишете и ще ви стане по-ясно какво всъщност искате да напишете. Например, добре, няма да развалям изненадата, обаче помислете малко как бихте изказали с думи условието от домашното. Условието от домашното беше, ако картинката изпадне от екрана, то да се телепортира най-отгоре. Аз така го направих. Да, окей, аз съм сигурен, че който го е направил, така го е направил. Едва ли, в смисъл, има и още един начин, който ако го бяхте написали, ще да кажа просто моля те не дей. Ама ще разглеждаме още такива примери. Да, ако то еди какво си или еди какво си, както казах, пишете код, като си говорите сами. А като бонус, което е най-якото, изглеждате като шизофреници отстрани, като се правите хем на програмисти, хем на компютър, хем на игра, хем на играч и става доста сериозна мешеница в главата. Ще свикнете с тая мисъл. Ние сме тук, за да правим стъпка по стъпка и да започнем да си говорим сами. Затова сме тук. Нека напишем един if, просто преди да преминем към най-любимата ми аналогия през цялото време. Аз ще вляза в една тук папка, като не и гледате името. Visual Studio Code. Този път няма да я отворя. Опа, не. Отварям Visual Studio Code. Това е голямото Visual Studio. То не ни трябва. Без да искам го цъкнах. Ето го Visual Studio Code, което зарежда малко бавно, както ви казвам всеки път. Стримвам, рекордвам и на компютъра ми са му включени всички перки, за да не умре. Добре. Как казахме, че отваряме папка? Файл, Open Folder и отивам там, където съм си записал всичко. Events, Mouse and Keyboard и отварям фолдъра. Това е стандартното, имам просто готов app.js. Другия път ще ви покажа как ще го направим цялото това нещо, така че си го запазите и го ползвате наготово и вие по доста по-лесен начин. Ще цъкна директно Go Live, за да виждаме какво правим. F12, за да виждам конзолата по всяко време. Тая грешка сега ще я махна, просто като рефрешна. Проблем с Live сервер, не друго. Добре. До тук черния екран, окей. Всичко е точно. Нека направим един if. Ще направя ето тук в Create if 2 по-голямо от 3, също 2 по-малко от 3, console.log
2 е по-малко от 3. Какво ще направи това? Ами, ще прилоудне преди всичко. След това ще влезе в Create и ще каже, ако 2 е по-малко от 3, ще конзол логна 2 е по-малко от 3. Да го опитаме, да сме сигурни, че 2 е по-малко от 3. Да, 2 е по-малко от 3. Факт. Обаче, ако тук направя 2 е по-голямо от 3, какво ще се случи? Ще си свърши всичко до тук и ще влезе в Create. Ако 2 е по-малко от 3, тогава JavaScript ще си каже, чакай малко, 2 не е по-малко от 3. Грешка, извинявайте, лапсус на език. Ако 2 е по-голямо от 3, в този момент ще си каже, чакай 2 не е по-голямо от 3 и цялото това нещо изобщо няма и да го гледа. Ще дойде директно ето тук. За да ви го нарисувам, стига до тук, проверява, ако 2 е по-голямо от 3, 2 не е по-голямо от 3, изобщо няма и да го гледа това и ще дойде ето тук. Да, обаче, както ви казах, понякога е полезно да можем да направим нещо, ако не е вярно. Вариантът е тук да напишем else. Ако това е вярно, направи това. Ако ли не, направи ето това. Което голямо. И тук ще напиша console log 2. Всъщност, щом 2 не е по-голямо от 3, значи 2 е по-малко от 3. Съгласни ли сте? Предполагам сте съгласни, минали сте първи клас. Ето отново 2 е по-малко от 3. С това ще се занимаваме, когато идем в клавиатурата и по подобен начин ще направим и ходенето, например с стрелките или с LSD. Аз лично съм почитател на LSD, обаче ще ви покажа как се прави и с стрелките. Добре, показах един пример с if. Обаче, например, ако имам var, не car, var, число. И тук в прилоуда му казвам число равно на... За сега ще го оставя празно. То ще ми го подчерта, обаче това за сега не е важно. И в Create си представям, че не знам в прилоуда на какво съм го сложил и искам да го проверя. If. Ама искам да число... Айде ще го напиша ето тук отгоре като коментар на български. Искам число да е между 0 и 10. Какво ще рече това? Кога едно число е между 0 и 10? Като е по-голямо от 0 и по-малко от 10. Да, точно така. Това ни отвежда до едни по-сложни проверки. Например, ако искам да напиша if, да, ама ви казах, че тук може да стои само една проверка. Значи трябва да напишем, че число е по-голямо от 0. Като искам само да вметна, че тук освен по-голямо може да е по-голямо или равно, като се пише ето така. Но за сега искам само едното неравенство. Пише число е по-голямо от 0, обаче това ни гарантира само половината от условието. Така че ето тук вътре, след като съм казал вече, че число е по-голямо от 0, трябва да напиша още един if. Число е по-малко от 10. Това какво ще направи? Влизайки в Create, тук ще му сложа някакво 5 да речем.
Влизайки в create, първо ще провери if число е по-голямо от 0. Ако е по-голямо от 0, ще провери дали число е по-малко от 10. Добре, ама да речем, че искам, ако числото е между 0 и 10, да конзол логна между в така 0-10. Нали сте виждали това по математика? Мисля, че е в интервала 0-10. Добре, ама в случая искам да конзол логна не е в 0.10, когато не е в него. Какво да направя в такъв случай? Трябва ето тук да напиша else console log извън 0.10. Да, ама това ще го направи само ако е по-голямо от 10. А ако е по-малко от 0, тогава трябва ето този else да го копирам и да го пейсна ето тук. Това от мен да знаете, в копипействането няма абсолютно нищо лошо, обаче има много лошо. Така че, когато копипействаме код, трябва да сме изключително внимателни къде го пействаме и какво правим. И в повечето случаи не искаме да го правим. Така че искам тази и тази проверка някак си да станат една. Именно ето за това ще си говорим сега. В любимата ми аналогия, която е за заключените врати. Някой чувал ли е аналогията с заключените врати? Не. Добре, радвам се. Надявам се да ви е интересна, както на мен ми беше интересно да я чуя за първи път. Това представлява всъщност имаме човече, което иска да стигне до някакъв чекпоинт. Това няма сега да го правим на игра, искам просто самия път да го извървим с него. Например, имаме човечето. И между него и чекпоинта има врата. Кога човечето може да стигне до чекпоинта си? Ако вратата е отворена. Да, моя аналог е да е отключена, но да. Точно така, когато вратата е отворена. Аз това го визуализирам с един ключ на рисуването тук. Когато вратата е отключена, той може да стигне. Замислете се, това е абсолютно същото, като да напишем if отключена, стига, else, не стига. Така ли е? Малко грозно пиша, надявам се поне горе-долу да ми разчитате. Ако е отключена, ще стигне, иначе няма да стигне. Добре. Сега ще си поговорим как превръщаме две условия в едно. Например, логическо или иначе казано дизюнкция. Това не го помнете, казвам ви го просто за да си знаете. Между другото, това прилича на крака. Добре. Имаме човечето. Тук е такова андроидче. Готино. Имаме две врати. Имаме и чекпоинт. Кога човечето ще може да стигне до чекпоинта? Ако една от вратите е отключена.
Да, точно така. Ако поне една от вратите е отключена. Няма значение дали е тази или е тази, или са и двете дори. Няма значение. Важното е поне едната. Или тази, или тази, или и двете. Ето, именно логическото или. В случая отключва това и стига. Има два пъти. Или този, или този. Като, искам да ви кажа, че логическото или се пише след този знак. Две прави черти. На повечето клавиатури те са Shift и бутона до Enter. Не е къдравата скоба, а под него. Ще го намерите. Но са две задължително. Така. Някакви въпроси по логическото или? Добре, ние сега ще го упражним. Логическото и. Това изглежда ето така. Отново имаме нашето андроидче. Отново имаме нашия чекпоинт. Обаче този път конфигурацията на двете врати е малко по-различна. Как е по-различна? Ами ето така. Кога андроидчето ще може да стигне до чекпоинта? Когато двете врати са отключени. Тук ключовата дума е едновременно. Нали така? Да. Ако само тази е отключена, няма как да стигне. Ако само тази е отключена, може да стигне само до тук. Няма как да стигне до чекпоинта. Единствено и само, когато и двете са отключени, може да премине и да си стигне до чекпоинта. Единствено и само, когато и двете са отключени. А това е конюнкция. Не помнете думата, казвам ви го просто за обща култура. Ето, тук се появяват ключовете. Може да мине през едната, но не и през другата. Вече може да мине и през двете. И всъщност има и един оператор отрицание. Всъщност не ви обърнах внимание. Логическото и се отбеляза с 2 амперсанда, които на повечето клавиатури са на Shift 7. Добре. И отрицанието всъщност, това изглежда като нямаме ключ. Отрицанието му е имаме ключ. А отрицанието на имаме ключ е кое е отрицанието на имаме ключ? Нямаме ключ. Точно така. И си оставате отвънка на студа на минус 10 градуса и чакате вашите да се припедат в 5 часа от работа. Както и да е. Не, няма да си правим домашното сега. Ще направим едно бързо демо на всичките тия неща, които ги изговорих сега. Искам числото да е между 0 и 10. Трансформираме това условие и казваме искам число да е по-голямо от 0 и по-малко от 10. Това ключово и ни навежда на логическото и. И както казах в презентацията, логическото и се отбеляза с 2 амперсанда, ето така. И вече сме обединили една проверка в две. Не ни трябва повече този else, нито пък този else. И виждате колко по-чисто става. Ето вече else е само един. Казваме console log. Извън 0.10. Добре. Това, да речем, е полезно, но ще ви дам малко
по-реален пример. Да речем имаме герой. var герой. И тук имаме герой е равно на game.add.sprite и от тук нататък вие си знаете какво се пише. Да, ама искам да проверя дали герой е извън екрана. Припомням, екрана беше от 0.0 до game.width 0 до game.height 0, всъщност 0 game.height и това е game.width, game.height. Аз имам човече, което е ето така и искам да проверя дали той е от сам или от сам. Как мога да направя това нещо? Каквото е по-голямо или по-малко от Game Width. Добре, айде ще го напиша. If герой.hix е по-голямо от game.width. Нали така каза? Да, и после или с герой Хикс по-малко от Game.width. Добре, ще го напиша. Герой.hix каза по-малко, нали така? Game.width. Аз казвам, че си изключително близо, но искам да си помислиш още малко, специално за ето тази част на условието. Ето, например, с стойности. Game.width е 600. Моят герой е ето тук. Например на 610. Тогава тази проверка ще мине, нали така? Да. Защото герой е 610, а game.width е 600. Окей. Обаче, ако отново същия сценарий 600, а моят герой се намира на 300. Не, тогава ще бъде примерно, ако е по-малко от 0. Да, точно така. Окей, браво. По-малко от 0. Тогава вече сме тотално извън екрана. Като след малко ще го пробваме. Обикновено тази проверка не се пише тук, а се пише ето тук. Знаете ли, направо ще хвана някакъв спрайт и ще го демонстрирам. Като искам в спрайт да си хвана ето тази кола, зелената. Ще ми хареса. Ще пейсна ето тук. Виждате, че Green Car е тук. Тук game.load.image. Добре. Ключа ще е кола. Ще я зареждам от green долу на car.png. Сейфъм. Добавям кола на 00 и ще я накарам да се движи надясно. Всъщност герой... Добре, айде, ще остане герой. Искам да накарам колата да се движи надясно. Как да го направя това? Герой.hix плюс равно на някакво число. Да речеме на 2. Добре, ще го накарам да се движи надясно. Какво ще се случи, когато излезе от играта? Имам предвид, когато колата се движи надясно, какво ще се случи, когато дойде ето тук? Ще продължи. Да, точно така.
И коя е причината за това? М, Защото му е дадено да го повтаря всеки един кадър, не знам. Да, точно така. А и защото никога не го връщаме. Ако Мгм. тази проверка, тя се изпълнява точно веднъж, когато create се изпълни целия. Обаче, в повечето случаи ние тези ифове не искаме да ги пишем в create, а искаме да ги пишем в update. Сега какво ще се случи, ако герой излезе от играта? Ще изпише в конзолата, че е извън. Само веднъж ли? Докъде е един вид не спре. Добре, дай да го погледнем и ще си помислим малко. Тя излиза, изведнъж бам и нищо няма. Хм. Кажи, Гергана. Добре, аз Аз съм говоря. безмълвен. Добре, да се опитаме да го разгледаме защо се случи така. Game with или... Ето, просто не съм бил сейфал, извинявайте на всички. Виждате, че то го изписвам много пъти. Извън. Това е защото просто е в апдейта и се изпълнява всеки кадър. Ако герой е извън екрана, изпиши извън. Нищо повече. Какво бихме искали да направим ние? Върнете се малко към домашното и да речем, че искам, когато излеза от дясно, искам да го върна отляво. После отдолу ще напишем герой .x равно на 0. Тук ли? Не, в FIFA. Герой.x равно на 0. Добре, го пробваме това. И излезе, но чак когато излезе позиционната точка, чак тогава ще изпише извън. Да го направим малко по-приятно, защото вижте, че излиза целия и тогава се телепортира. Ще махна тази проверка. Ако е по-голямо от game.with, тогава той изчезва целия, цялата кола изчезва и се появява на 0,0. Няма ли да е по-лесно да кажем на герой на минус герой .with? Какво ще направи това? Ще си порисуваме малко. В момента, в който колата излезе от тук, тя вече не се вижда изобщо. Тя изглежда ето така. Ето така. Връщам я на минус герой.with, което значи, че ще хвана with-а, ще ида на минус този with, ще му сложа позиционната точка тук, ще го нарисувам. И ходейки това надясно, той ще се появи малко по малко и ще стане малко по-приятна анимация. Нека го видим. Излиза. В момента, в който падне и се появява отново. Това оставям на вас как да си го преведете, за да пада надолу. Аз ще го запиша това. Ще затворя Visual Studio Code, за да ви покажа. Сега би трябвало да ми е спрял лайв сървъра. Ще го преименувам от Homework Done. Ще ви го оставя вие да си го направите. И ще го преименувам на
Телепорт кола. Добре. Ще се занимаваме с логическото и, или и отрицанието много пъти. Не се прецяйте, ще го упражняваме. Важно ми е да го знаете и да си изговаряте какво ще напишете. Тук съм предвидил да ви направим домашното изцяло. Няма да го направим. Вие ще го направите, когато сте го предали всички, тогава ще го направим всички заедно. Добре, имаме проверки, но тези проверки са само автоматични. Видяхте, че колата по много монотонен начин се движи. Ние нямаме по никакъв начин да играем с нея. Например, да й казваме да се движи малко по-надолу, малко по-нагоре, да ускори, да намали. Така че много е важно в игрите да имаме събития. Събитията по аналог с реалния свят всъщност представляват специални случаи, когато нещо се случва. Предполагам, можете да помислите и да се сетите, че всъщност събития може да бъде, например, натискането на бутон от клавиатурата. Може да бъде натискането на бутон от мишката. В игрите дори местенето на мишката е събитие. Събитие е настъпването на следващия кадър. Събитие е добавянето на нова снимка. Събитие, например, дори това, което написахме току-що, може да се счита за събитие. Когато картинката излезе от екрана, това също може да се счита за събитие. Но за момента нещо по-интересно за нас са събитията от клавиатурата, събитията от мишката и за обща култура може да знаете, че има и вътрешни събития за Phaser, но тях ще ги разглеждаме може би началото на януари месец, да речем. Ако искаме да направим мишка, да използваме мишка, трябва да си направим една променлива. Мишка. След това да кажем на Phaser, че ще следим мишката. Game.input, това е всичко входно към играта. Mouse, както можете да предположите. Capture, да я следи, равно на True, да, следи я. И след това можем вече да си вземем стойността на променливата от game.input, също като преди малко, active pointer. Причината това да не пишем тук mouse е за да може в един момент нашите игри да се играят дори на телефон. Active pointer просто ни казва, че това е последното мръднало нещо на екрана. Било то пръст, било то мишка и така нататък. След малко ще ви покажа как реално го достъпваме. Нека първо да си вземем мишката и в апдейта да конзол логваме какво се случва с нея. Извинете ме само за секунда. Добре. Имаме Project Events. Отново, за да ви го покажа, ще си отворя Visual Studio Code. Файл. Open Folder. Този път ще отворя Project Events. И просто ще си copy-paste на самата кола, за да я имам. Не я copy-pastenах.
това. Така. Имам си зелената кола. Сега ще отида в app.js. Както виждате, това е напълно стандартното, което правим. Ще натисна Go Live, за да съм сигурен, че всичко е добре и работи. Отваряме F12 задължително. И виждам, че всичко е наред. Окей. Така. За сега няма да добавям картинки, просто ще направя var мишка. Между другото, не е нужно да се казва мишка, аз просто пиша на шлокавица, както казах няколко пъти, за да различавате файловете от променливите и какво се случва с тях. Ето, връщам се на презентацията да си припомня. В Create пиша game.input game.input.mouse.capture равно на true. Искам да следя мишката. И не в preload, а в create казах. След това, за да я вземем, е мишка game.input.activePointer. Връщам се, за да съм сигурен, връщам се към играта, за да съм сигурен, че няма грешки. Виждам, че не е изписало никаква грешка. Но в крайна сметка трябва да я ползвам тая мишка, така че ще конзол логна какво се случва с нея. Ще отида в апдейта, защото искам на всеки кадър да ми се апдейтва и ще напиша console.log mouse hix не маус, казах мишка .hix мишка.y. Можете ето така да си при конзол лога можете ето така с запетайка да си разделяте променливите, ако не искате да са на няколко реда, да са на един. И това какво ще направи? В момента не знам дали виждате, обаче се конзол логва изключително много. Сигурно ако спра на едно място мишката, ще се поуспокои, ще почне да принтира много пъти едно и също нещо. Виждате, че това са ми координатите на мишката. Ако отида ето тук много близко до 0,0 и го изчакам да вземе да се апдейтне, добре, просто това са координатите на мишката, защото така като конзол логва много, имам чувството, че ще крашне. Ще го изтрия това. И ще добавя Green Car. Обаче сега моята задача, всъщност задачата, която ще оставя на вас, ще върна този слайд, просто искам да ви кажа задачата и ще върна слайда, няма проблеми. Вашата задача е моля ви, искам да го чуя. Ай, каптен. Браво, машинист. Малко радост има в този живот. Да сложите една картинка, каквато и да е, и да я накарате да следи мишката. Да следи мишката е доста общо. Искам мишката да седи в центъра на картинката. Нали, подсказка, Anchor 0.5, това, онова. Вие ще си прецените.
Ще я направим после заедно. Но искам първо вие да се помъчите заедно. Не заедно, ами да се помъчите самостоятелно. Има ли нещо неясно до момента с задачата, преди да върна слайда с обясненията за мишката? Добре, мълчанието го приемам, че няма въпроси. Връщам слайда с мишката и ви давам време, например, до и 50, което е 25 минути. И след това ще я направим заедно. Искам до тогава всеки да се помъчи самостоятелно. Можете да използвате каквато картинка искате, просто искам да поупражните малко мишката. Добре, спирам рекординга.